Аз съм Елин Куци, добри ден от страната вяка, жденската смена на Фери Бородът. Поздрав! Еве мама. Еве Мия. Уисти майка сме. Супират само неизино женски пират. А еве го тата. А еве ги птиците. Еве. Птиците. Само ни бегат. Чекай на птица, на птица. Само не знам дали въобще ќе можем, не знам, ама ќе можем, не знам. Сакаш ли го завъртам? Заради има. Сега ќе најдеме птици да снимаме. Они ќе дойде. Еми тук. Заврати. Мислам ќе дойде. Хајде. Мама, ние сме открити, они да разберат македонски. Да. Птиците. Има ли? Това бяха птиците. Интересно беше. Спорим ми интересно е. Ама имам и... Знам и... Гречко знам. Имам. Тръгаме. И Маринко, ти се секявате на това видеото, вчера ще го правим 100%. И сега и птици там има. И гледате долу там. Ето ги всеки вид. Долу птиците. И така, да? Беше то интересно птиците. О, знамето покриели. Там е понеси, горе цяло време към вас става. Знамето трябва да стане. Сега има го знамето, бедечки. А аз знае дечки дома колко знамени имам. А сега сме в Гърция, ние живеем в Македония. Познаете къде ще сбора македонски. Има лингоци. Сега еве на птица тук горе. Всяка продът ќе почне да вози. Всеки е починат. Ето там е на птица. И така. Че сака да се фърли в море. Сега ли го там? И сега ќе го позирам видеото. Оуе, бой! Сега е тръгна бродът. Ама интересен, вау! Айде, воземе се. Възтраме да им парни телефон. Воземе се на брод и имаме бриз. Не зафанат гласот, но нема везе. Тая играта мисля нека са деране. Това може не зафанат гласот. Но Маринго, ти сега ти ми покажам нещо. Знамето. И Маринко, ти ако на YouTube вие, ако ви дадат да си ставите превод, ако си ставите превод, не ви преведува. Не ви преведува. Да. И това е. Вие не слушал го YouTube. Птиците се носят за вода. И ама са близко, Маринковци. Много си близко, дойди. Правим ръка, имаме Еве ги. колко си близко. Гледаш? Да. И на видеото ги покажа.
Елбород. Това е на си таки спендис. Mami, tam има знаме. Аде, сонце? И яко Види, виде. мама, и тамо има. Ей, колко знамения има! Много знамения. Ама е брезо. Ама е брезо. Плажа, плажа. Плажата. Плажата. Мама, гледаш ли я плажата? Да, много е яка. Плажата. И какви звуци правят? И около броновите има много птици. Погледни ги сонце. Отидува ветер и се възнемирия. Възнемирия се от ветер и луѓе. Гледате Како таа кокошката. Възнемирия се. Како таа кокошката Ајде, што ја окей. гледам. Гледай ги, възнемирия се. Гледай ги, мама, над нас се. Мила моя, мила, най-мила. Охо, ето го, Марин! Кайгоката слета на раката. Кайгоката беше на раката, луѓе. Душичка. What? Гледате ли птици? Oh yeah, птици. Ме Амия. Оу. Много дува. Косите летат. Косите летат, а ти дува. А косите летат, а ти дува. Там вот леки постави ветер. И завърне дощ. Какво да искаме да сме? И някак си пред яко. Оу моя коса лета. И птици бе. What? Дядка го бебце сакат да ги дръзва. Птици бе. Оу бре. Гледам друг брод. Гледам друг брод. Тай мислям дека не е тръгнала, може да е тръгнал. Гледам друг брод. Друг брод гледам, а полута и нема птици. Оуи! А това правия шорт на YouTube ми беше тоса. Нели? Да. И това видео се вика Shoe Slow Motion. Летат от косите. Тук ми се появи сенка на птиците горе. Много дувка. Ти оставам ли? Хайде. Дувка, дувка. Ей, на горе. Абе, неким ни още ден си оме. А я неким, я сакам да бием роден во Греция и тук да живея. Аз тип съм роден и ще живея. Но сакам да се преселиме во Греция. Маринко, си чао от нас сите. И поздрав от нас сите. И чао.